Добър вечер на всички. В случай 10 ноември ще ви прочита 2-3-4 мои неща в рамките на 4-5 минути. Готови ли сме? Започвам с трепелещи ръце. Има ли Бог блок? Има ли Бог в блок.bg? А има ли Бог блок без .bg? Има ли срок да отговори? Невежи ли сме или 9 септември по-страшен и от 7? Защо се очудваме? Страната си врем като в птицеферна от пилешки грип. Виновни ли сме невежи, неуки, или живее ли Бог в блок от бетон и плаща ли ток? Ако е вкъща, къде му е двора да поспорим на воля, да му почетем и блога? Какви сме? Не знаем уроците на историята, не помним героични чети хайдути, а пеем Исус, чао да буклуци. Като некролози се возим в автобуси, трамваи, лодки, коли, изгарящи влакове да не боли. Тъжни маршрутки отвеждат ни в масови гробници на име квартали и ринем буклука на комшии човешки, крадат ни, не смеем да им чупим ръцете, както Крум режел през вековете. И Ботев слязал и никой не идал насреща, всички БГ мъже били на топло под Йордана при своите жени. Оказал се сам сред бягащи глезени патковци и даже един застрелял го в футбол. Има ли отговори? Има ли кой да отговори? Знае ли се колко каръци сме да ни блъскат по спирките и мачкат кръстовища? Кои сме? И кой кобрат тъй наивен и смел да ни съветва, че заедно по-силни сме? А само след 45 години съветски GSM оператор с изпилени мозъци, майки, бащи възпитава децата си с вафли и тиви игри. И учим се да попълваме данъчни листове и други с неясни молби. Да водим меки войни, да загубим земи, да работим без да ни плащат партийни деца. Да прегърнем чиновника, да целунем виновника, да се извиним на Селендура и Ева на неотвлечени паровци, подредени роднина, Ченге, Пияр, Менгеме. И майки с колички прескачат барикади без тротуари. Плюещи плочки плакнат следите, очите на примирението ни. Дъщерите, сестрите, жените ни кълчат чучеци с микс маранета, търпим и пием кафета, даже се кефим, като кенеф е национална черта и все още се плаща. Как сме? Какво правим преди операция, като разберем, че ни е скъпо и ще боли? Има ли нещо весело да се сетим? Или да покарам колело и да забравя и да се питам, има ли Бог блок? Да му попишем. Или 9 септември по-страшен е от 7. 9 септември 2009. В страната на салфетките умират хора от картон. Удавени, премръзнали, премазани от сгради, свлачища бетон. Пластмасови министри, премиери, президенти, преневежи гражданя спят в хартияни легла. В страната на салфетките хора от метал мечтаят за пожар. Мечтай и ти. В страната на надеждата. В страната на надеждата стои на спирки, зъзне. Живота преминава в чакане. Реката е надлъгване на болестта, наречена Балкан. Не умира последна тя. Останала погребва другите надежди. Не забравя и не помни. Надява се. Надявай се и ти. 8 февруари 2012. И един поздрав към всички европейски граждани в тази зала. Писано е на 11 юли 2013. Ще се сетите защо. В Берлин я свалиха, разбиха, а тук си остана. В главите, в душите ни си остана. Стената.
продължаваме с първия участник, който няма да чете лично. Разбрахме се, аз и моите колеги, хората, които нямат възможност да присъстват в лично качество тази вечер, примерно работят в чужбина или са в провинцията и не могат да дойдат, да четем и техни текстове, техни стихове. Първият тази вечер е Виктор Иванов, който може би по-паметливите от вас помнят като един от най-младите членове на Рамбо 13. Само 11 годишен той публикуваше в литература, вестник Литературен форум, сега и на много други места. След пауза от 12-13 години, вдъхновен от идеята на нова социална поезия, се върна към писането и в момента имам удоволствие да покана младия поет Кристиян Илиев да прочете стихове на Виктор Иванов. Добър вечер. Силно ме представи. Знаете какво ще стане. Сега ще прочета малко поезия от Виктор Иванов. Нека да започнем. Да пишеш добре е лесно. Искат се 90% самоубийство и 10% талант. Всеки поет има нещо за казване и то е, че не му стиска. Не му стиска да усеща, да копнее, да прелюбодейства, да желае, да бъде сам. Любовта е черни слънчеви очила, порнография от 80-те, натрупана в мазето. Тежка като прах осъмва, с размазано червило. Тя е кифла, паднала на пода. Стих написан от смъртта. По невидимите етажи на лудниците, чаршафите не се сменят никога. Не поради липса на хигиена, просто въпрос на вкус. Една сутрин, докато си миех зъбите, срещнах Бог. Той ме поздрави. Не се усмихнах, закъснях. Помоли ме да спра да го сънувам, да ме оставя поне малко време. Съгласих се. От тогава не спя. Да си кажем истината в очите. Ти се роди, за да ме срещнеш. Аз те срещнах, за да умра. Нова социална поезия. Черните мисли. Обикновено са на хартия. Не и днес. Днес са върху плът. В нощ като тази. В дни като този. Благодаря ви. За мен е удоволствие да поканя на сцената Владимир Левчев. Няма нужда от представяне, един от душите на литература вестник и на литература днес. Един от изконните вещи, известни. Чува ли си? Окей. Аз преди 2 години издадох тази книга "Любов на площада", която съдържа духовни и политически стихове. Аз не съм с политически път, така че доста сюрприз за произведенията, писани в последните 30 години. И отнеше се филм си бях почетал това да реши отвен, като сега ще прочета, но първото търпение съм това може да се опитам да прочета нещо от книгата. Едното е писано преди 27 години и е свързано с днешния ден, само че става дума за 3 ноември. Тогава, може би знаете, екогласно събирахме една подписка пред Кристал. И това безумни екологически проект, да са няма да влизам в подробите, вероятно се интересуваше да кажа. Има ли проблем с микрофона? Да звучи. Така става? Окей, благодаря. Значи,
Пред Кристал се събираше една подписка на екогласност. Срещу това безумни екологични проекта няма да влизам в подробности. Трети ноември и свърши много хора се подписаха, което беше изумително тогава, защото всичко това се смяташе за антидържавно и така нататък. И на 3 ноември една група от около 5000 души влезохме подписката в Народното събрание. На другия ден в работническо дело беше отразено това, с два реда на предпоследна страница, ама най-долната, не последната е по-четена, предпоследната не е толкова, на което съобщението беше, че група граждани внесоха петиция в Народното събрание. Без да става ясно колко е била тази група граждани и каква е била тази петиция. Що тук? Пак да го слуя, че не мога да си разгръщам страниците. 3 ноември. Значи да, беше там, написаха, че група граждани внесли петиция в Народното събрание. И това го написах на другия ден. 3 ноември. Група граждани пристигнаха от изток, азиатски кентаври, с високо развети опашки и се сляха с друга група граждани, дошли от север, руси герои с медени пити вместо щитове, с сърпове за саби. Група граждани владяха земите от Балканите на Балканите, от франския тъмен запад до Златния Цариград. Група граждани се покръстиха и ораха земята от Дунав до Бяло море и ораха с кръст душите на славяните от Охрид до Балтийско море. Група граждани преживяха Османската империя с български имена, с чердаклии къщи и туристи стада. Група граждани приеха в Търново най-демократичната конституция. Група граждани преживяха две национални катастрофи около Първата световна война и още една национална катастрофа след Втората световна война. Група граждани мълчаха денем и плакаха на сън, задавани от дим и демагогия, и намаляваха, и децата им измираха от рак и безнадежност, и ги биеха, и ги лъгаха, и ги потупваха приятелски по работа. Група граждани на 3 ноември наводни площада от Света София до Народното събрание и камбаните на Александър Невски биеха и многохилядната група граждани викаше чист въздух, чиста вода, свобода, демокрация, референдум. А друга група, бивши селяни, глухи и слепи от старост, си подаваше главите от два прозореца на Народното събрание, оградено от милиция. И на другия ден във вестник Работническо дело съобщиха, че група граждани внесли някаква петиция в Народното събрание.